Здравейте, намираме се в продажбения център на Audi София Запад, откъдето ще ви представим един от най-уникалните автомобили на пазара, новото Audi A8. Но за да започнем разходката си и представянето му, тръгваме от обособената зона Audi Sport в самото представителство, която представлява най-специалните, най-спортните, най-динамичните автомобили в гамата на Audi. Зад вулана на новото Audi A8 човек може да намери наистина най-удобната за себе си позиция. Настройките, които му позволяват да избере най-точното място зад вулана, са над 22. Естествено е, че има памет за запаметяване на най-подходящата шофьорска позиция. И тук нататък вече започва самото управление на автомобила. То е забележително добро, защото по конструкцията на окачването, по конструкцията на самото шаси, са направени някои изключително важни промени, които допълнително осигуряват лекота на управлението. Трябва да отбележим това, че, например, благодарение на възможността за изменение на ъгъла на завиване на задните колела, автомобила има 1 метър по-малък радиус на завой. Освен това, самото окачване е така конструирано, дори в стандартния си вариант с системата 4x4, че позволява заедно с работата на диференциала на задния мост една допълнителна стабилност, една сигурност, която се чувства зад вулана, независимо от скоростта на движение. А тогава, когато автомобила се паркира от човека, който се намира зад вулана, без да се използват всички онези хипертехнологии, за които говорим при новото Audi A8, просто има една лекота при управлението и при извършването на маневрите. Автомобилът, който ние имаме за тест, е една от най-популярните версии. Той е с V-образния 6-цилиндров дизел двигател, 286 конски сили. Освен него, в гамата се предлага също V-образен 6-цилиндров бензинов двигател с 340 конски сили, както и 4-литрови двигатели, пак бензин и дизел, които са с над 400 конски сили максимална мощност. През следващата година ще се появи и новата версия на мегамотора W12, с който Audi A8 ще бъде наистина един недостижим автомобил и по отношение на динамичността си. Абсолютно съм убеден в това, защото дори с тази най-скромна версия, бих могъл да кажа, колата се държи изключително добре на пътя. Да, тя съвсем не е лека, над 2 тона е, но въпреки това има една динамика, характерна за Audi в последните години. Тя идва и от използването на 8-степенната автоматична скорост на кутия. В момента съм и в режим, който следя точно предавката, на която се намирам. Избрал съм го от таблото, един от многото, на чиято информация всеки би могъл да разчита. Интериорът в четвъртото поколение Audi A8 е на изключително високо ниво. По мнението на голяма част от автомобилните експерти, качеството на материалите не е достигано до сега в автомобилната индустрия изобщо. Подредбата на елементите в няколко хоризонтални равнини, като действително още при допира с всеки един от елементите, човек може да усети нивото на рафинираност на материалите. Два основни панела управляват практически всички функции в автомобила, като по-високо разположение на централния панел е с
диагонал малко над 10 инча и чрез него могат да се управляват основните функции в автомобила, като се започне от мултимедийната система, телефона, навигационната система и естествено е чрез влизането в менютата човек много лесно би могъл да оперира с всеки един от тези елементи. Това, което лично според мен бих могъл да отправя като някаква критика в подредбата на мултимедийната система е сравнително малките икони в лявата част на екрана, до които човек по-трудно достига, тя доклони вниманието си за момент, тогава когато се движи с висока скорост, това не е особено приятно. Интересна информация е тази, че голяма част от захранването на всички електронни системи в автомобила идва от 48-волтовата специална, бих казал, псевдохибридна система в автомобила с работата на старт-алтернатора. Автомобила действително има известна възможност за движение и само на електрическа енергия, то в продължение на 50 км, само при използването на тока, който се акумулира в батериите. Естествено, тази система е пряко свързана с общата консумация на гориво, която според каталожните данни е под 6 литра на 100 км за нашия тестови автомобил. По време на нашето движение консумацията на гориво е по-висока от тази стойност, някъде от порядъка на 7,5 литра на 100, но това все пак е един изключително добър резултат, бих казал, при управлението на автомобил с тегло 2 тона и 50 кг. Дизайнът на новото Audi A8 е една изключително интересна авангардна стъпка напред в развитието на общата дизайнерска философия на компанията. Автомобилът изглежда много близък до своите предшественици в някаква степен и в същото време има елементи, които придават едно съвсем ново звучение на цялата форма. Автомобилът е серийно оборудван с LED светлини, като лично на мен особено много ми харесва оформлението на задната част. Версията, която ние имахме за тест, е с цена от 179 656 лева с ДДС, като модела, с който ви запознаваме в крайна сметка, е един от най-популярните в вече започналите продажби. Най-важното място в автомобила е на задния ред седалки, в дясно, разбира се, където под управлението на намиращия се там пътник се намират и една огромна част от функциите на автомобила, като комфорт, като осветеност, като изисквания, които той има към пътуването в колата. Версията, която ние използваме, е все пак с стандартното разположение на седалките, с стандартното междуосово разстояние и въпреки това, чрез iPad-а, който се намира между креслата на задните седалки, всеки е в състояние да промени микроклимата, да промени светлината, да промени един набор от различни програми, които има на разположение. Има версии, разбира се, с допълнителни екрани, които са поставени на гърба на предните седалки, а при удължената версия има и възможността за създаване на едно кресло тип бизнес клас с отваряне на малка масичка в гърба на предната седалка с масаж дори на стъпалата на пътника, който се намира на това толкова важно място.